Ето тук, снимам сега първото видео, тук имам нещо работа за на YouTube и после ки седнам ки я научу. Важно е да учиш после това. Завърши там, ще имаш работа с вниманието и после това вземи седни под научи малко. Чеки, не ме лафи, снимам. Море, шо е работата с тебе? Шо е във снимайне? Шо е работата с тебе? Нема тука да снимиш. Га се вземи учи. Милион кеца ми, вземи да изпоправиш тяло. Шо е во? На шо личи во? Ти взем, гаси да не го блокирам. То би дело да учи, шо ти има гъзост автопът ти направам. Е, бавай мочкото. Дарико, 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 дарико